Здравейте на всички и добре дошли в този туториал, в който днес ще ви покажа как да си смените версията на вашия Minecraft сервер с нашия обновен интерфейс в конзолата. Първото нещо, което трябва да направим е да отидем в менюто за версии, което е ето това тук. Преди обаче да правим каквото и да е било, ние трябва да знаем реално какво искаме. Искаме нашия сервер да бъде с модове, искаме нашия сервер да бъде с плагини, каквото и да е било. В случая да кажем, че искаме нашия сервер да има просто плагини. Може да използваме Purpur, както смятам да направя след малко, може да използваме и Paper. Ако искаме нашия сервер да има модове, използваме или Forge или NeoForge. Ако вече искаме да имаме и плагини и модове, може да използваме Sponge. Ако искаме някакви по-специфични случаи, като например BungeeCord сервер, може да използваме BungeeCord, може да използваме Velocity и като скролнем надолу имаме още по-голям избор от платформи, като Limbo и по-специфични платформи. В случая, примерно, аз искам да е на платформата Purpur. Цъкам менюто за Purpur. Виждаме, че излязъл най-новия билд, който е 1.21.5. Избираме си го. От тук може да си изберем кой от двата тестови билда може да си изберем. В случая за мен това няма никакво значение, аз ще избера най-новия. Тук може автоматично да си изберете дали да приеме EU-ата или не. Аз ще си я цъкна да си я приеме. И тук много важно нещо е ето това тикче. Ако искате да започнете изцяло на чисто с вашия сервер, говориме да изтрие свят, да изтрие останалите настройки на сервера, може да изберете ето това тикче Wipe Server Files, като аз в случая ще го избера. Но ако искате да си запазите сегашните настройки, сегашния свят и така нататък, просто не го цъкайте. Цъкаме Install и сега просто чакаме. Готово! В смисъл, това е. Виждаме, че вече е инсталирано на точно дадения билд 2418 на 1.21.5. Сега ще стартирам нашия сервер. Да видим, че всичко си е заредило като хората. Виждаме, че ни изписа в конзолата, че това е първият път, в който дадения сервер се пуска, което е абсолютно нормално, просто защото, както казах, изтрихме абсолютно всичко, светът си зареди. Сега може да се прехвърлим в играта, където да видим, че всичко е наред. Версията си е сменена, светът си е сменен, всичко е изтрито и си работи перфектно. Това ще е всичко от този туториал, надявам се да ви е бил полезен. Ако имате някакви въпроси или затруднения с каквото и да е било, може да се свържете с нас в нашата клиент зона чрез тикет или чрез тикет в нашия Discord сервер.